Хай YouTube, аз съм Алекс БГ и това е Tombola в Endergod Winner. Ето я. Да видим колко много хора са се записали. Вау, много! Добре. И да видим. И кой са падни. Опа. Вау. Добре. Яко. Не, блъскам се. Кой ще западни сега? Алекс Иванов, The Gaming Pro, честито пич. Само пишем. ГГ. По... Пиши. Да, честито пич. The Gaming Pro, малко ще видя дали е в сървъра, да му пише, да му дам айтемите. И да, това е. Я видим следващото кой ще бъде. Си е много интересно. Пак той. И пак. Добре. Да, много забутан клип. И да, това мисля да е за днес. Мисля да е чао. Чао!